Да, приятели, аз съм Моника и днес реших да се пробвам да оцелявам в един сървър, който се казва Hillcraft. Наистина това е голямо предизвикателство, понеже много неща са обрани. Нали, има доста хора в този сървър. Доста съм вървяла, за да стигна до тук. Това не може да се чупи. Окей, така. Реших да приема това предизвикателство, което си зададах аз сама. И what? Окей. Реших да приема предизвикателството на този сървър, да оцелея тук, понеже наистина е доста трудно, виждате, всичко е обрано. Има само 2-3 дървенца оставени. Да, както казах, тук е доста трудно да се оцелее. Набрала съм малко неща, защото да не стопвам видеото през 5 минути. Намерих 2 крафтинг тейбъла преди няколко дена. Да. Мога да намеря хора, но общо взето... Какво има тук? Оправи всичко. No. I don't wanna правям всичко. Така, има торч, взимам го. Тук трябва да грифим малко на хората предметите. Трябва да отида наистина доста надалече, така че никой да не ми намери къщата. Също така не знам, мисля това да е един епизод. Общо оцеляването да е само един епизод. Само ако искате да оцелявам тук или да продължим легендарното оцеляване с Кокича тук. Напишете в коментарите. В смисъл, най-вероятно ще го продължим тук, легендарното оцеляване. Най-вероятно ще го продължим в този сървър. Защото нямаме много голям избор от сървъри, понеже знаете. Аз не знам, обаче вие знаете. Така, тук е наистина доста трудно да се намерят материали, но аз съм наистина надалече. И се надявам тук нищо да... Да, ето тук вече съм на место, където почти никой не е идвал. Nope. Тук 100% е имал някой. Тук трябва да се възползвам от момента, че има дърве. Ето там има нещо. Видях го. Трябва да отида там, където никой не е идвал, за да си направя секретна къща. Тя ще е под земята. 100% бъдете сигурни, че ще е под земята, понеже трябва да е под земята. Какво има тук? Absolutely nothing. Така, в този крафтинг тейбъл, който ще сложа тук, ще си направя една брадва. Не бе, трябваше да си направя кирка. Много съм. Така, ще си направя кирка. И ще си направя къщата под земята. Имам си един торч. Надявам се да ми стигне. Той едва ли ще ми стигне, но така започвам да копая надолу. Но ще се закопая веднага. Аз съм имала да ръце. Never mind. Така. Този крафтинг тейбъл не мисля, че е безопасно да го оставим там, но все тая. Оставям торча тук. Надявам се да намеря кол, понеже това е важно. Окей. Нека грифим. Трябва да вземем абсолютно всичко, което е тук. Докато... Мале, явно целият сървър е пълен, но поне можем да грифим. Мога ли да чупя enchanting table с ръце? Надявам се да мога. Yes. Ние сме кръци. Така. Тук. Yes, ние сме. Yes. Направо. Хора, съжалявам, ако тази къща е на някой от вас. Просто едва ли ще има някой от вас в този сървър, но все тая, не ми пука. Молете ме в коментарите да ви връщам нещата. Така,
Друго, да взема не Енвил. Енвил може да се чупи с дървено. Аз съм много радостна, хора. В момента съм най-радостният човек в Майнкрафт. Така, друго. О, ес, има, то има. О, да. Ой, това е най-вероятно някакъв читър или някакво хипер голямо про, което си е мислил, че няма да му намеря къщата. Аз ме намерих. Таранана. Транана. Само се надявам никой да не уби. Докато съм тук. Моята къща трябва да е на много секретно място. За да може никой да не ми намери. И тук е наистина хипертро. Това е някакъв читър. Даже и ако е читър, тук отдолу има още нещо. Че това е читър. Това стопър е читър. Но на нас не ни пука, само крадем. Та-на-на, крадем. Тук някакви пържолки. Та-на-на. Има нещо надолу, но ме е страх да отида. Май трябва да се качвам нагоре. Та-на-на. Да, тук вече наистина ме е страх да дойда. И бързо трябва да се умитам от тук, понеже този човек, ако дойде сега направо, ще ми спука работата. Така да го кажа. Така трябва да се изкача нагоре. Наистина съм много доволна от моята плячка. Браво на мен. И на човека, който разбира се не си е запазил къщата. Добре. И забравих да служа табела You has пранкната. О, it's night. Имаме ли монстъри? Не знам. That is that I want to know. Така, защо отварям инвентара по дяволите? Така, хипер радостна съм за плячката, която имаме. Този човек беше пранкнат и то от мен. Така че да се радва, защото му намерихме къщата. Имаме диаманти. Само да бягаме, че ако джойне, ще си изпатиме. Къщата не трябва да е наистина много надалече. Затова ще скипна и ще се видим по-късно. Така, тук вече мисля, че не е идвал никой. Да ви кажа, доста време вървях към около половин час. Намерих това място, плавах с лодка насам натам. Всичко си запазих. Диамантите ми са тук. Така, нека започваме с къщата на момент. Само малко дърво. Нищо не съм крафтвала, само една лодка по пътя крафтнах и това е всичко. Да. Нека започваме с къщата. Трябва да се закопаем много добре. Казвам, да се знае. Така, торч, ето го. Вот. Момент. Така, ще сложа торчът ето тук. Дъртът отгоре ми. И нека продължаваме надолу. Но така да ви кажа е малко, доста рисковано. Не малко, доста си е рисковано. Затова мисля да сложа поне няколко блока нагоре, понеже наистина е доста опасно. Не искам да ме грифят. Това е гадно. Но не си намирам торча. Добре, колко сляп човек мога да бъда? Сега вие го виждате, пък аз не го виждам. Арна бас, че вие го виждате, пък аз не го виждам. Да. Така, къде е този торч? Къде си? Ето го. Така. Изкуството да търсиш един торч няколко години. Така. Закопаваме така и така. И вече надолу. Почваме с киркичка. Не, имам диамант, бе. Диаманти на кирка, бе. Така, наистина мисля, че този човек, който го обрахме, ще си иска нещата. Сега 100% ще джойне и ще питам сам там, къде са ми нещата. Вие знаете ли с кой си говорите? Да, 100%.
Така, баш пък знаете ли с кой си говорите. Така, не виждам нищо. Така, брат не са пуснат. Но наистина не виждам нищо. Което... Торча? Не. Не. Трябва ми торча. Ето го. Така, виждам съвсем мъничко. Да, сега използвам кика, за да махам дърт. Така, слагаме торча тук. И ще трябва да си малко нагоре. Така, този епизод ще е тъп. Но наистина да мрая втори на сервера. Вот. Така, лагна се тая. Трябва да запълня ето тук. Така. Готово. 100% някой ще иска да се добие с камък тук рано или късно, но се тая. Продължаваме надолу. Сега ме етап да намеря и на някой друг къщата. Това ще е голям фейл, но това ще бъде в следващия епизод, защото хора, надявам се клипа да ви е харесал. И ако е така, оставете един лайк, сабскрайбвайте се и ще се видим на следващия клип.